Ще му го хвърли на максимално голямо разстояние. Директно. Апорт! Браво, донеси! Браво, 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 браво! Браво, донеси на миличкия! Браво, пиле! Браво, донеси на той пиле! Браво на пилето! Браво, донеси на той пиле! Браво! И сега това, което беше най-трудно. Ред! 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 Стой! Седни! Място! Апорт! Дръжно! Донеси! Браво, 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 браво! Браво, донеси, пиле! Браво! Седни! Място! Браво на пилето! Браво на пилето! Да, браво, пиле! Ето наградка! Браво! Чудесно! Този път стана вече бомбон, нали?